това стагат ми акаунт. Сега ще апгрейдвам моите рядки неща. Защото от миналата година тази игра и вече съм я нафармила доста. Сега вижте, ще се апгрейдвам нещата. Ето така. Тук има някакви неща, но аз не знам какви са. Нямам нищо от тези неща. Айде сега да ги апгрейдваме картите. Бе, трябва ни някакво нещо. Да гледам сега. Дървото ми е на 15 лева. Ще можем да ги бунтим. Някъде тук трябва да имам минимално съм карта. Да не съм вече. Вижте как ми се отпадна. Това е рядко. Както машинка. Не това не се гледа, но е силно. Вижте, тук има много карти. Има 1 милиард карти, всичките ги имам. Да, та между другото е много силна и дава много рядки неща. В момента ще отваряме едни турбички. Ето ги. Ето са 80 неща. Някаква тъпа баба. Осрах се. Ужас. Осрах се. Това между откритите съвсем винаги. Още не излизам да разкажа, да не скажа. Паса осрахме. Горе-долу хубаво. Да, още не. Още не. Yay! Нещо хубаво най-накрая. Yes! Това също е много хубаво. Именно тях ги имам. Добре, чао от мен хора.